А това да махнеш колебаещите се ми се вижда некоректно, така да го кажем. Аз също не искам да кажа, че Marketlink са тук купени или нещо такова, но ми се вижда, че има категорична услуга и удар по друг. Прилича на активно мероприятие това проучване, защото то отваря едни други теми и изкривява ракурса, така че следващите социологически агенции да се притесняват за собствените си данни. Ако можем да погледнем отново тези 20%, които е много важно да кажем, че остават все още нерешили за кого да гласуват. Това са хора, които твърдо ще гласуват, но те всъщност все още не са избрали кого. Ние знаем, че те решават в последната седмица. Защо трябва да се притесняват? Защото ще се започне да се говори за... Просто така да напишат едни данни и да ударат един или друг. Без всяко съмнение. Плащат се за социологически изследвания. Един плащат за неверен резултат, друг плащат за да разберат какво е положението. Трети казват, дай сложи ни още 5% отгоре. Социологията, както и лайковете, т.е. онлайн кампаниите, не избират депутати. А как така решават 20% да премахнат от проучването? Те не решават. Те ти казват, ние даваме най-твърдо. Ами защото отговорът е, твърдо съм решил, за този ще гласувам. За този може би, ама все още се колебая. И така нататък. Имаш скала, Ружа. В социологията има скала, питай баща си. Изключително важна отговорите не са само дефиниция. Баща си, не в качеството на рожден събеседник, а не на дъщеря. Ама не е глупостта да знаеш, че социологията има скали, като ще коментира. Добре. Извинявам се. Когато ще коментираш социология, трябва да имаш някаква представа от нея. И защо се получават такива отговори? Защото сме преценили, че искаме да чуем мнението на тримата. Явно един има уважение към друг няма. Не, нямам уважение към хора, които коментират нещо без да го разбират. Значи всеки е поканен, защото ние сме преценили, че и госпожа Бориджиева, и Ружа Райчева, и ще ви кажа защо го казах. Има право да коментират като е поканен. Така е, но искам да кажа защо го казах. Ако може, защото наистина беше упрек. Защото в социологията има едно категорично правило. Още от времето на Кант, който е бащата на социологията. В него се казва, обобщените цифри са края на социологията. Затова много от агенциите процедират така, както в маркетинговите си изследвания, така и в политологичните. Защото другото, за което говори другия събеседник, е обобщена цифра. Там имате и твърдо, и колебаещи се, и още незнаещи, и не знам какво си. Разбрахме ви, госпожо